Здравейте, казвам се Александър Маринов и съм гастроентеролог в Аджибадем Сити Клиник Младост. И моята задача е да ви мотивирам да дойдете на профилактичен преглед, да ви разкажа защо профилактичните прегледи са важни, защо са важни за мен, защо са важни за вас и от какво голямо съществено значение да обърнем внимание на здравето ви. В гастроентерологията има редица състояния, които нямат ранни клинични симптоми. При прегледа от гастроентеролог вие ще получите освен събеседване, разпитване, анамнеза и ще си разкажете вашите конкретни оплаквания. Ще ви прегледаме задълбочено на ехография и с ехографския преглед може да видим редица органи в коремната кухина. Това са черен дроб, бъбреци, слезка, панкреас, жлъчен мехур. Всички тези органи биха могли да нямат симптоми, да не ви боли нищо, но да има ехографска находка, която да изисква внимание. Това е от изключителна важност да се случва веднъж годишно. И не е важно да си мислите, че някъде сте направили нещо рутинно, рутинен профилактичен преглед от фирмата, рутинни кръвни изследвания, пълна кръвна картина. Важно е да имате комплексен подход, когато правите профилактиката. Профилактиката е хубаво да се случва веднъж годишно в центрове като нашия, които разполагат с мултидисциплинарен екип. Доста специалисти, различни специалности, една комплексна медицинска грижа. Прегледа при гастроентеролог конкретно. Навсякъде по света започна да се говори напоследък, че първото профилактично изследване на дебелото черво, например, трябва да бъде не на 50, както се смяташе доскоро, а на 45 години. Или разбира се, ако имате други алармиращи симптоми. А дали имате алармиращи симптоми, не може да прецените сами, трябва да го решим заедно. Призовавам ви, не подценявайте профилактичните прегледи.